Здравейте, уважаеми зрители. Започва предаването Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Нещо издание на предаването. Ще си говорим за здравеопазване. На гости ми е доктор Антон Койчев, доктор по медицина, хирург. В това си качество съм го поканил. Предния път, когато ми гостува, той дойде в качеството си на кандидат за председател на СДС, общински съветник от София. Всички тези неща си остават като титли, ако може така да ги наречем, но днес ще говорим за здравеопазване, затова и в това качество ви представям. Защото темата с българското здравеопазване е много актуална и тя винаги ще бъде актуална до момента, в който всички ние, гражданите, не започнем да се чувстваме абсолютно спокойни от това, че винаги, по всяко време, навсякъде, можем да получим възможно най-доброто здравеопазване. Много често обаче не се чувстваме така. За съжаление, някакси модела през всички тия години се изкриви до такава степен, че се породиха много, може би да ги наречем, порочни модели в здравеопазването. За всички тия неща ще си поговорим сега. Втората част, разбира се, ще чуем и зрителите, даже ще им дадем по-голяма възможност да се изкажат, защото това е тема, която ги касае пряко. Да започнем от там. Къде всъщност според вас, господин Койчев, защото вие като общински съветник сте председател на откакто доста време на комисиите, които на комисията по здравеопазване и не знам как е точно цялото наименование. Социална политика, така, да. В общински съвет, но сте и човека, който ви е отговарял за това, къде ще бъде назначаван и така нататък. Минава всичка тази информация през вас за всички общински болници в региона на София, на Столична община. Така че би трябвало да познаете доста в детайли казуса с държавните и общинските болници. Защото те всички функционират по горе-долу по един и същи начин. И горе-долу се намират в една и съща финансово и въобще цялостно състояние. Да тръгнем от там. Къде се коренят проблемите на здравеопазването и защо всички ние като общество живеем с усещането, че българското здравеопазване не е на висотата, на която очакваме да бъде? Добър вечер и от мен. Аз освен тези качества, които изброихте, съм и лекар, който активно практикува професията си, така че аз имам поглед и уникалната възможност да имам поглед и от управленски нива, и от нивата на човек, който ежедневно, нали, да, активно практикува, човек, който ежедневно се бори за живота и здравето на хората. Къде сте? В коя болница практикувате? Медицинска академия или Александровска болница, както е известна така. Най-старата, най-престижна, най-голяма университетска болница в България. Люпилна на много кадри, които и до ден днешен, живот и здраве, дай Боже да продължава да бъде така. Достойно името, да, на българското медицинско съсловие. Въпрос, който ми задавахте, естествено, че няма еднозначен отговор. Много са причините, по които сме в сегашното диредже или сегашното състояние на българското здравеопазване. Но все пак, като говорим за болнично здравеопазване, където са най-големите проблеми, най-острите са в областта на общинското здравеопазване в общинските болници. Общо взето можем да ги характеризираме с следните характеристики сегашното състояние на общинското здравеопазване и общинските болници. Те се характеризират с силна задлъжнялост, характеризират се с почти изцяло социални функции, които изпълняват, за да разберат нашите зрители и да придобият по-ясна представа. Ще кажем, че около една пета от всички хоспитализации, т.е. болните прети в болниците, въобще за годишно преминават през общинските лечебни заведения. Колко? Това са около 2 милиона пациенти. 2 милиона? Годишно. 2 милиона хоспитализации. Така. Излишно е повече да говорим за огромната социална роля, която те имат. Третата отличителна характеристика, това е, че общинските болници са принудени да работят в един хроничен финансов и кадрови дефицит. Тоест недофинансирани са като цяло. Те са недофинансирани, просто ще спрем каква е причината да бъде това така и кои са основните фактори. Сега само назоваваме причините. На този, да, хроничен дефицит. Четвъртата отличителна характеристика е, че последните години те са принудени да работят в една силно конкурентна среда, на моменти в състояние на нелоялна конкуренция, от много по-големи болнични структури, държавни, университетски, разбира се и частни, тъй като знаем, че последните 5-6 години в България се развива доста силна система от частни болници, които са много добре кадрово и финансово осигурени, с много добра апаратура. Това, разбира се, е и в полза на българския пациент. Това не е отрицателно явление непременно. Това, което казвате, сега ще тръгнем отзад напред. Безспорно от всички тия неща, които казвате, сега, може би всички ние като пациенти сме се сблъскали и знаем, че така. Защо обаче се стига до там,
че има няколко големи болници, едната от които е тази, в която вие практикувате. Има няколко големи болници в София, най-вече, в които идват пациенти от всякъде. Тоест, разболяват се хората някъде в страната, отиват в тяхната регионална болница, така по-голяма или общинска, каквато е там в различните краища на България. Влизат, изписват им някаква клинична пътека, минава времето, в което изтича там срока на клиничната пътека, те много често хората излизат без подобрения, след което си събират багажа, идват в София и вече след като един път държавата е платила за пътека някъде в страната, те идват в София и идват да се лекуват в тези големи, аз ги наричам мастодонти, здравни тук в София. И в крайна сметка отиват там... Мултиболнични комплекси. Окей, вие така ги наричате, то може би е по-правилно, но аз като непрофесионалист в сферата на здравеопазването ги наричам така. Идват в крайна сметка втори път да се лекуват тук. Много често се случва така, че когато не са се излекували правилно, много пъти се случва да са влошени и така нататък. Ежедневно вече, това се случва да са. Но най-тежките случаи, в крайна сметка, всички опират до, ако не успеят, ако не е нещо малко, и не успеят да се излекуват в техния регион, идват тук. И държавата плаща един път на място, втори път в София, но вече е много по-сложно, по-скъпо и така нататък. Здравеопазване става и много по-трудно и това, разбира се, не е добре и за здравето на хората. Защо се завъртаме в този кръг и има ли решение този въпрос? Отговор едновременно и прост и сложен. Ще започна с простия отговор. Идва тук, защото тук са най-квалифицирани специалисти. Това се насложило с времето, с годините, с традициите. Няма как да кажем в Александровска болница, която е и основната университетска болница, в която са общо взето най-изявените умове в медицинското съсловие на България работят там, да не бъдат търсени. А по-сложният отговор е защо моделът на финансиране е такъв, тъй като моделът на финансиране по принцип на всякакви системи, особено здравната система, трябва да отговаря на функцията, която изпълнява дадено лечебно заведение. Тоест, значи, заради модела на финансиране съвсем, тръгва така в тази посока. До този момент нямаме решително действие относно преустойностяване на клиничните пътеки, тъй като знаем, че това е основният механизъм на финансиране. Не е било заложено исторически във времето да бъде така при създаването на здравословната каса. Клиничните пътеки са били алгоритъм за добра медицинска практика, след което те стават основен начин на финансиране. Я да се върнем назад във времето, защото вие сте човек, който сте в СДС от толкова отдавна, може би от самото малко след като точно беше създаването на касата. Да. Имал сте пред очите си възможността да виждате още от времето на Костов как се формира така, здравната реформа и на къде отива. Къде някъде се... От самото начало ли беше грешен модела? Не. Или някъде се скъса нишката? Не, скъса се нишката. Модела не беше грешен, напротив, модела беше безалтернативен за тогава. Този, който Иван Костов и неговото правителство... Правителството на Обединените демократични сили, както в много сфери ние направихме доста полезни за държавата реформи, които до днес ще продължават да функционират. Много системи, публични най-вече. Така и в здравеопазването модела беше правилен. Както знаете, той протече на два етапа и както виждате, до болнична помощ вече функционира. Общопрактикуващите лекари са институционализирани. Това е така наречените GP. Те работят така на GP, те вече работят, те са абсолютно безалтернативни, т.е. до болнична система работи. Проблемите и са те си функционират доста добре. В интерес наистина, аз чум някой личен лекар да се оплакал, че системата не работи. Общо, там нещата вече са утвърдени, те работят, нямаме някакво удоволствие от хората. Така че минаха вече близо 20 години, откакто този модел е въведен. Проблемът обаче възникна в болничната сфера. Втората част. Това стана така поради липсата на историческо време, тъй като 2001 година, когато трябваше това нещо да започне, знаете, че се смени правителството на царя. И оттам вече този процес спря. Крайният резултат на всичко това беше, че се създаде една паралелна система от частни болници. Не казвам, че това непременно е лошо, но в която се изляде един доста голям инвестиционен ресурс, който, ако беше продължила втората част от болнична реформа, една част от него ще отиде в общинските, в държавните лечебни заведения. За не случайно да функционират или за да бъдат модернизирани? За да бъдат модернизирани. Той е голям инвестиционен ресурс, ще доведе до модернизация, до по-добри клинични практики. Не казвам, че навсякъде ще бъде успешен. Но има такива места. Да кажем, ще ви дам пример с една поликлиника в Кърджали, които има приятели, са умяха да се организират чисто административно, юридически и са умяха да регистрират лечебно заведение 2001 година, което до днес ще работите, самите са акционери там и работят много добре. Това е едно от най-добре работещи заведения в
цяла България от този тип. Това е тамошната държавна болница. Тамошната поликлиника. Да. Цезари, най-голяма. Тоест, те работят много добре като болници. Лекарите там са акционери в самото дружество. Да. Това беше идеята на модела. Но той, казах, поради липса на време, не може да се осъществи цялата страна на местата, на които той беше направен. Те, със съжаление, малко. Работи и функционира добре. Та, какво се случи от там нататък? Правителството на НДСВ спря втората част на реформата, след което бавно и постепенно започнахме стигаме до това състояние, в което сме в момента. Тоест, вие казвате, тогава започнаха да се появят частните болници, голяма част от ресурса. Тогава, но просто болници започнаха един хроничен недостиг на ресурс, въведаха се клиничните пътеки, започна да се разширява обхвата, след което ред други действия на последващите правителства, неправилни на моменти, неадекватни, доведаха от това състояние. Добре, което сме в момента. Вие казахте, че не е идеално лошо, ама в крайна сметка добро или хубаво е това, че се появиха частни болници? И те могат ли да бъдат конкуренция, която да развива пазара или са обратното? Аз не съм човек като десно мисли човек. Аз не съм не най-малко противник на частната инициатива и дори в здравеопазването. Знам, че много мои колеги и дори някой болничен менеджер на държавни болници още ето така изпитват известно негодование или чисто професионална ревност към частните болници, но факт е, че някои от тях, да кажем, в областта на инвазивната кардиология, изключително много повишиха качеството на обслужване, подобриха показателите, смъртността от инфаркти, да кажем, намаля драстично. И това е заслуга изцяло или до голяма степен на частната инициатива. Разбира се, не само на нея. Но не можем да си изкривим душата или да затворим очите пред истината и да кажем, че има и частни болници, разбира се, стават все по-малко напоследък, чиято единствена цел беше да източват касата. Казано най-така, грубо и вулгарно. Не можем да ги славим под един знаменател. Има частни болници, особено от големите международни вериги, които още са своите клинични практики, инвестиции, още цялостен модел на развитие са пример в това нещо. Както има и определени частни болници, които са еднопрофилни по някои специалности, да кажем, в областта на очните заболявания. Има такива болници, които също са доста добър пример за много добра клинична практика. Те въвеждат иновации много по-рано от държавните, развиват ги поради спецификата на собствеността, интереса, който е заложен там. Добре, ще се върнем след малко на частните, ама сега се връщаме на държавните и на общинските. Говорихме за това, че в една част има недофинансиране, недостиг на пари. Тоест парите, които ние данъкоплатците отделяме за здравеопазване и плащаме като вноски всеки месец, не са достатъчно на база на това колко сме болни и колко ползваме. Те не са достатъчно поради една основна и главна причина. Каква? Разбира се, има и други. Това е, че голяма част от общинските болници работят по така наречените нископлатени клинични пътеки. Тъй като първо клиничните пътеки от 11 години близо вече не са променени цените, а 2010 година Министерството на здравеопазването, тогавашното ръководство, въведе изисквания за брой лекари, апаратури, смяна в стандартите, така че се появиха нива на компетентност. Общинските болници логично не можаха да ги покрият и те изключиха договора с районните каси по нископлатените масови пътеки. Оттам идва основният финансов дефицит, който те формират. Има ли решение този проблем? Защото сега не се ли завъртаме в омагьосан кръг? Нископлатени, защото нямаме добри специалисти, а нямаме добри специалисти, защото има малко пари. Точно така е. За никого не е тайна, че има и даже самите болнични менеджери, някои малки болници, когато в началото годината имаше подобни тип оживени дискусии и вълнения, си го признават, че имат хора, които ги водят само по дипломи, за да могат да поддържат стандарти и да осигуряват някаква дейност, което си е общо ето, както и да го погледнем. Не беше ли подобен и казус с Карлово? Сега където една седмица гледахме за акушерово. Да, подобен беше казус с Карлово. Заради това, че няма втори анестезиолог. Да, за това, че няма втори анестезиолог, точно така това беше казус и това беше формалният повод да бъде отказано. Много ще наблюдаваме подобни явления, ми се струва, и те няма да бъдат изключени, ще продължат и в следващата година, тъй като общинските съвети и кметовете на тези райони, естествено, че държат да бъдат преизбрани. За тях наличието на болница е белег на цивилизация на съответното населено място. И ако им затворят болницата, ще загубят изборите. Ще загубят изборите. Риска е много голям да го направят. А някои от тях, естествено,
Мисля, че голямата част искат да дадат най-доброто за своите съграждани, да се опитат да им го осигурят. Но те се блъскат с един друг тип решение. Т.е. трябва да се намери някакъв компромис. Няма как да се случи това нещо. Не може да дори по линията на директно финансиране от държавата. Знаем, че невъзможно ни с Европейския съюз. Пряка държавна помощ няма как да бъде. Да не говорим, че дори да може. Да не говорим, че дори да може смисъла на това, както смисъла, да дам пример с Врачанската болница, отново, като огромно количество задължения има, десетки милиони, над 20 милиона задължения. Смисъл на това държавата да вземе от всички нас 20 милиона и да ги изсипе във врата, за да покрият задълженията, е нулев, след като знаем, че веднага още първата година, болницата на края на годината отново ще е на загуба. С много голяма вероятност това ще се случи. Тогава какво е решението? Защото, добре, от една страна, никой от нас не иска да му затворят болницата в неговото населено място, защото казват, защо сега ние имаме болница, да иска да не затворите, да ходим в другия град, в съседния. Става много по-трудно, много по-скъпо и така нататък. Никой от нас не иска да бъдат затворени. В същото време, ако продължат да работят по начин, по който работят сега всичките са на минус. Така, решението е, както преди малко в разговор може да спомена, това е промяна в модела на финансиране. Какъв трябва да стане? Промяна и в цената на клиничните пътеки. Трябва да се намери компромис, както и промяна в медицинските стандарти. А това значи ли трябва да плащаме ние повече за здравеопазване? Кои редовите граждани? Да. Да, обикновено. Това е една доста голяма тема. Защото сега, ако кажете, трябва да почнем да отделяме повече пари за здравеопазване. За да почнем да отделяме повече пари за здравеопазване, здравеопазната система и всички, които работят в нея, трябва да гарантират на цялото общество, че задават качествен продукт. Тоест, един договор има две страни. Това е един своеобразен договор. Тоест, медицинско условие, към което аз принадлежа, трябва да кажем на хората, че ние искаме повече пари за здравеопазване, но предлагаме също това качествена услуга. Така че никак не е просто това. По-скоро, и няма да ни се случи това, което виждаме по телевизията редовно, някакви случаи, родилки, които съвсем нормално на време отиват да ражат, след което се стига до фатален край. Трябва да бъдат насочени към надграждане на здравно-осигурителния модел. Умишлено спестявам едно много разпространено клише, което е на път вече тотално се обезсмисля, демонополизация на здравната каса. Не говорим с демонополизация, това е до някъде нонсенс. Здравно-осигурителната каса е абсолютно безалтернативна. Тя трябва да бъде поставена в конкурентни условия. Това може да стане с надграждане, посредством застрахователните дружества, които функционират на пазара, и много упорита, почти апостолска работа с хората, за да им се обясни, че в крайна сметка всеки е отговорен на своето здраве и никъде няма по света здравеопазна система, може би само богатите петролни монархии, поради обясними причини, която да покрива изцяло всички разходи или да реимбурсира направените такива. Сега, трябва обаче да обележим съществената разлика между здравно-осигурителния модел, който има в момента, който е изцяло на солидарен принцип, и застрахователна. Те имат концептуална разлика. Здравно-осигурителния модел, който в момента, по който работи здравно-осигурителната каса, се базира на солидарността, т.е. болният плаща за здравия, богатия за бедния. После ще говоря за справедливостта на този модел, но той е безалтернативен, тъй като в цял свят и в цяла Европа той съществува и работи от векове. Докато застрахователния модел се основава на реимбурсация на направени разходи и на рискове. Тоест, колкото повече пари си внася от тихто за страховка, толкова по-голям шанс е страната да... Страната в Европа, с която ще твърди, че има най-добро съчетание на двата подобни модела и най-голяма удовлетвореност, разбира се, никъде няма пълна удовлетвореност, най-голяма удовлетвореност от здравеопазния модел сред своите граждани е Холандия. Тоест, крайно време и ние да разберем, че носим отговорност за своето здраве. Както като посещаваме профилактични прегледи, които в момента все още са пожелателни, въпреки че има профилактични програми, така е да полагаме много сериозно грижи за начина си на живот, да се замислим, тъй като здравето е най-големият капитал, който един човек има заедно с него и ум. Това, между другото, изобщо не е за подценяване, защото ще дам пример, с която да вземем развита западна европейска страна, да вземем, ето, например, Великобритания. Там на всеки 6 месеца си длъжен да отидеш на стоматолог. Също и в пропуснеш ли 6-я месец, губиш правата си. Ако до 6-я месец отидеш... Или трепиш някакви административни санкции. Да, касата ти поема каквото и да ти е лечението и за 6 месеца много малък е шанса да имаш нещо друго, нещо различно от кариес. На касата излиза най-ефтиното и лекува кариес. Даже, затова те кара на всеки 6 месеца. Даже сравнявайки с Англия, ще кажа, че нашата здравеопазна система, колкото е някой да му прозвучи това доста еретично или екзотично, по отношение на достъпа до висококвалифициран специалист е много по-добра от тамошната. Факт. Всеки, който е работил там, може да ви разкаже какви саги е преживявал и какво ходени по мъките. Било голяма част от хората, които работят там. Там касата поема амалгама. Не знам, нашите зрители знаят, това са тези пломби, които са... Които в модерните стоматологични в кабинети в България са отдавна от живелицата. Едни такива, като сложат зъба, са черни, защото са от хомогенна смес така, между някакво метала. Великобритания, между другото, Обединеното кралство не е най-добрия пример за много успешна здравна система.
Да, има хората там не се оплакват от здравеопазване. А ние имаме достъп до, наистина до... във всеки един момент можем да си избираме при кой специалист да отидем, да си взимаме си направление, отидеш където искаш. Всеки търси най-скъпите, с най-добрата техника, най-големите болници. Не е толкова труден, да не кажем, че е доста улеснен. И въпреки всичко сме, не сме удовлетворени от системата. Така е, защото все още българите, макар и доста хора да живеят в чужбина, не са имали досег с здравеопазните системи на другите европейски страни, за да видят техните предимства и недостатъци. Така че човек на базата на сравнение в много случаи прави. Тоест трябва да признаем, че все пак има предимства и тук. Разбира се, в България работят чудесни високо квалифицирани лекари, макар и в много случаи поставени в определени правни и други административни рамки, които да кажем спъват развитието или най-малкото не им позволява да се разгърнат. Ние имаме чудесни специалисти, които ежедневно дават живота си, здравето си, здравето. Казва ли, че хора трябва да променим системата? Имаме по-добри специалисти и нашите университети, военно и медицинската академия. Ние трябва да е първо да е прекрасни специалисти, с които захранваме Запад, защото тук са по-добри специалисти в някои области. Разбира се, не можем да обобщим генерално, но по принцип имаме много добри специалисти, които обаче получават много малко пари и затова предпочитат да отидат на Запад. Съгласи с мен, че българите като цяло сме талантлив народ. Това се доказва, че това, че нямаме, нали, много развити социални рефлексии, не умееме все още да устояваме групови права, не направи по-слаби. Напротив, индивидуално българите много добре се реализират, където отидат. И това е доказан факт вече от толкова години. Много сериозно, и това е вече истинската работа на политическата класа, е да преосмисли концептуално модела, да види къде да го награди, да изоставим за малко всякакви популистки залитания, тъй като здравето няма цвят, няма партийна принадлежност, то е само единствено лично отговорност. Лична ценност и отговорност, освен лична и обществена. Прекрасно. Завърших точно преди рекламите, защото сега предстоят те, а след рекламите, уважаеми зрители, очакваме и вас да се включите в този интересен разговор, така че не сменете канала. Здравейте отново. Втората част на имате думата в днешното издание с гост доктор Антон Койчев, хирург, общински съветник и още много други неща, които казахме в първата част, да не ги изборяваме сега. Говорим си за българското здравеопазване и за това къде са неговите проблеми. Започваме там, докъдето стигнахме. Много неща още имаме да кажем. Виждате, уважаеми зрители, списани телефоните за връзка, така че очакваме и вас да се включите. Говорихме много за самите болници. Очевидно обаче, че проблеми има с, казахме, с начина по който се финансират. Няколко са нещата. Хем не стигат парите, хем очевидно не се менажират правилно. Предпоставка са обаче да бъдат източвани много средства болниците. И много често виждаме такива ситуации, в които лекари, които едновременно имат частна болница, но са лекари в общинската или държавната, канят си пациентите в държавната или общинската болница, правят им всички изследвания за сметка на нея, след което им казват, ай, сега елате да се оперирате в моята болница, къде ще си платите. И общо взето много други такива модели, така наречен модел болница в болницата и така нататък, модели на източване. Говорихме за това, че ние като общество нямаме отношение към собственото си здраве достатъчно добро. Някои пациенти най-малкото нещо всеки път ходят на лекар и използват направление за специалисти и така нататък, без да има необходимост за това. Други пък са абсолютно безхаберни към здравето си и години наред може да ги боли на едно място, но няма сета да отидат на доктор и казват, нищо ми няма, ще пия тук сода за хляб или там една мастичка или каквото иде и ще се оправя. Второ направление. Трето направление обаче. Да поговорим малко за лекарствата. Защото никой не знае, никой не може да наблюдава точно какво случва в цялата система, защото тя е огромна, системата здравеопазването. Обаче, в крайна сметка има следния факт. Държавата отделя над 3 милиарда, 3 милиарда и половина, гоним 4, даже не знам дали не мина 4 милиарда. Не го е минало, но тук. Да. Как всяка година увеличаваме с много. Да. Увеличаваме непрекъснато парите, близо 4 милиарда харчим за здраве. Здравеопазването продължава да има проблеми. Влизат парите в системата, там не знаем какво става. Всеки казва, на мен не ми стигат, на мен не ми стигат. И пациенти, и лекари, и болници, и персонал, и въобще всички казват, не ни стигат парите, нищо не стига. След което, обаче, накрая имаме следната ситуация, в която хората и лекарства, и така, производителите на лекарства, фармацевтични компании, изглежда като след цялото въртене на парите вътре в системата, като да са най-облагодетелствени, защото правят най-големите печалби.
пръскат луди пари, видимо са всяка седмица на семинари и така нататък, карат лекари за да организират семинари, за да им препоръчват техните продукти и служебни коли, и телефони, въобще огромно количество пари, очевидно разполагат с огромен ресурс. Това трябва ли да ни подсеща, че някъде и там има някакъв проблем? Лекарствената политика по принцип винаги е проблем, за което да е здравна система, не само за нашата. Поради ред причини, в самата лекарствена политика, самите лекарствени фирми, както вие казахте, има заложени някакво противоречие вътре в тях. Трябва да разделим основно големите мултинационални компании, които са така наречени иновативни компании, които създават нови молекули, нови лекарства, скъпи терапии, които инвестират огромен ресурс в иновационна дейност, разбира се, имат и големи печалби, и така наречените генерични компании, които произвеждат лекарства след изтичане на техния патент. И двете имат място на пазара, специално в България. Много са органите, които се занимават, основно разбира се, Изпълнителната агенция по лекарствата, които се занимават, наблюдават и следят общо ето какво се случва на пазара. Но чувствителният момент е разхода за медикаменти от публични обществени средства. Защото сега да говорим за търговията на дребно и на медикаменти, които, или да кажем хранителни добавки, които има в повечето аптеки, нали не си струва. Това е свободен пазар. Общо взето напоследък много често се говори за прогенерична лекарствена политика, т.е. заместване на скъпоструващи медикаменти с генерици. Тук също има заложено едно изначално противоречие, тъй като пациента има желание и всеки от нас иска да бъде лекуван с най-доброто, с най-иновативното, а винаги събирането на обществените средства и разходването им изостава като ресурс от това, което трябва да се даде за подобен тип лечение. Това противоречие няма да изчезне, което обаче не пречи да засилят контролните механизми относно ефективността на използване на лекарствените средства. И пак много... сега там, че държавата не контролира достатъчно добре. Има много контролни органи, но очевидно не се вършат добре или както трябва работата. По каква причина, това вече е съвсем отделен въпрос. Още ето трябва да кажем, че фармацевтичния сектор в България се отличава с една висока степен на хоризонтална интеграция, концентрация, тъй като ще ви дам един пример, че 4 големи дистрибутори още ето реализират 78% 80% от оборотите. Да. Не говорим за търговията на дребно, близо 3500 теки, които има там. Ясно е. Съвсем различно е, разбира се, медикаментите, които са по здравно каси или с обществени средства, и болничния пазар, тъй като болничния пазар е доста чувствителен и повечето големи дистрибутори и производители го смятат за рисков поради обясними причини. Това, между другото, е една от причините, поради които и общинските болници трупат дългове. Поради хроничния им недостиг на финансов ресурс, те много често спадат просрочия при различни плащания, най-вече за медикаменти, тъй като за да все пък да стане ясно зрителите, общо взето около 80% от всички постъпления в една общинска болница, казвам така, не е популярно, около 80% от тях отиват за фонд работна заплата. 80? Да. Да, интересен. Поне казахте зрителите, нека сега да чуем техните конкретни въпроси. Здравейте. Не въпрос, просто държа да кажа и да чуят зрителите и вие да ме чуете. Снощи имам впечатление, лично впечатление от болница от провинцията. Значи, година и половина внука ми, неговата сестричка си игра, с нощи беше малко по-късничко, голямата бута малкия, той пада и си удре по носа. Естествено, бабата и майката на детето се притесняват, звънят на бърза помощ, понеже тече кръв, идва бърза помощ, моля ви се, взима че детето, отиват в болницата, пред болницата чакат двама санитара и детски лекар, понеже не е имало друг детски лекар, който са извикали, веднага са извикали и други детски лекари, къде е за шупария, да не би да има. С него дошъл и друг детски лекар, станали са трима лекари, снимали са го. Не знам какво са го правили на това дете там. Съпругата ми, баба се вика, като влезах в болницата, вътре има чувството, че влиза му някакъв космически кораб. Перфектно, всичко перфектно. Интересен пример, ама... Този лечала болницата. И аз не знам сега. И накрая идва някаква така по-досполетна госпожа, която предложила детето да остане там за наблюдение. Да, добре. Благодаря ви за този пример. Само ще ни кажете ли къде се развива действието, за което казахте в провинцията? За кой град става въпрос? Не
не искате. Добре, добре, разбрах. Благодаря ви. В интерес на истината, интересен случай, защото аз предполагах, че първото обаждане ще е точно в обратната посока. Факт е, че държавата направи много в това да сега да инвестира в болниците. Това е пример за една грижа. Едно падане и не дай си Боже, че в едно не е съвсем безобидно. Нищо лошо няма това детето. Не само да бъде предложено да остане за наблюдение. Колегите според мен действали съвсем адекватно. Да, защото веднага най-вероятно хора ще кажат, ето те сега си ги направили, за да източват пак някаква патетика. Абсолютно не са справедливата на добра медицинска практика. Нищо трябва да източат това са. Да, добре. Ето, изчистихме. Радвам се, че имахме такъв случай. Да чуем сега следващия ни зрител. Чуваме ли се? Ало? Ало, здравейте. Здравейте, заповядайте. Здравейте, господа. Доктор Койчев, какъв е шансът във времето аз като пациент, а и останалите български пациенти, да получим така наречената здравна електронна карта. Електронна здравна карта. И когато ми се наложи да отида да се лекувам, да използвам електронната здравна карта. Да, благодаря. Можете да коментирате, знаете за какво говоря. Да, разбира се. Много ви благодаря за този въпрос. Прекрасен е, защото изключително важна тема. Изключително адекватен въпрос. Аз съм не по-малко нетърпелив от нашия зрител. Кога ще се случи това нещо? Последните уверения са, че до март, до година всичко ще бъде готово. Да видим дали ще бъде спазено това. Тъй като сме чували много уверения в тази посока и много пренасрочване на вече фиксираните срокове. Окей, мисля, че достатъчно изчерпателен отговор на този въпрос. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Добър ден от Колодев Ангелов. Благодаря ви за проект. Водиш, му е простено, той не знае, но вие, господине, забравихте, че от 2000-та година резерва на здравната каса, който стигна 2 милиарда близо, беше вкаран в фискалния резерв и оттам той не може да изчезне. И се хвала това, че има ли 10-12 милиарда фискален резерв, ама там са 2, даже 3 милиарда с лихвите вече, откакто Симеон Дянков ги покри някакси и ги скриха с Бойко Борисов. Затова нереално плащане на докторите 40% само и също те така избягаха, защото не им се плаща реално и болниците не получават реално заплащане. Лекарствата там, разни скъпи, прескъпи, затова фалираха държавните болници и всички сложни случаи участници болници се припращат към държавните, защото нямат сметка. Да. Много ви благодаря. Благодаря ви. Само с корекцията, че 2000-та година не си спомням сега не, да е бил... Това се случи обаче, зрителя е прав. Така с това се случи. Това беше между другото един от големите удари. По здравно осигурителната каса. Не, 2010-та година 2010-та се случи това нещо. Да, само греши в годината. Зрителя, значи това се случи. Да, така защото аз си го спомням за 2000-та година, може би не си спомням. 2000-та година си ресурс и два тогава точно секунда. 2010-та това се случи. Да, бяха тези средства прибавени към фискалния резерв. Какво става с тях вече, защото никой не знае. И това наистина е проблем. И това беше голям проблем, който продължава до днешен. Това беше една от големите грешки на първото правителство. А това ли обаче най-големия проблем на Борисов здравеопазване сега, че тия 2 милиарда ще са изчезнали? Тоест, заради към това ли сега, защото нашите доказа, заради тези 2 милиарда, докторите не получават добри заплати? Не, това е, разбира се, това е голям проблем за времето, който дава отражение и до днес. Но разбира се, в момента това не е най-големият, най-актуален проблем на българското здравеопазване. Добре, понеже така сме кръстили темата, има ли шанс за българското здравеопазване? Да отговорим на въпроса, има ли шанс то да се подобри значително то до такава степен, че да почнем да го усещаме, ходейки в болницата, да изпитваме все повече такива случаи, като това, което каза първият зрител, да влизаме в прекрасни сгради с прекрасни лекари, щастливи, доволни, че работят там, с добра апаратура и да имаме пари за това да се лекуваме правилно. Има шанс, когато има политическа воля. Ще ни отнеме ли много време обаче? Когато има съгласие в цялото общество, когато целите и това каква здравна система искаме да имаме, бъдат обсъдени от всички, постигнем съгласие, какви са ни приоритетите и започнем да изграждаме една устойчива здравна система. Разбира се, никой не се заблуждава, че това ще тръгне за година, две или три. Това е едно постоянно усилие за надграждане и борба. Нещо като борбата за демокрация. Трябва да се случва всеки ден. И вчера ми гостува депутат от БСП, редовно всяка седмица ми гостуват през лятото депутати от партията. Те представят своята визия за България. Там има неща, свързани с здравеопазването. Техните предложения, как ви се струват? Могат ли да бъдат полезни, защото те казват, ние не го правим само, защото ние го предлагаме, а го предлагаме, за да бъде добре за всички. Възможно ли да има нещо положително в това, което предлагате в сферата на здравеопазването? Казвам до някъде като шега, това, което предават БСП, общото няма никога нищо положително. Но все пак казвам го в кръга на шегата, но вижте, това са
просто някакви опити да изглеждаме модерни, да покажем някаква визия, нищо ново не се казва. Те имаха управленски екипи достатъчно много, показаха какво могат. И резултатите са на лице. И резултатите са на лице. Окей, благодаря ви много, доктор Антон Койчев, гост на Имате думата. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Това беше всичко от нас за тази седмица. Следващата седмица, отново 18.15 в момента, започваме с Имате думата, така че ще се видим тогава. Предпожелаваме прекрасен уикенд и останете с новините на канал 3.